Здравейте, фенове на ремонтите, в това видео искам да ви покажа как трябва да се слага правилно тръбна изолация на тръби, когато имате в случая. Ви показах как тук ни се пука тръбата, как отремонтирахме благодарение на Стилян от Съхъла, от БГ Ремонти, и сега искам да ви покажа как трябва да се слага тръбна изолация. Виждате, тук е така се слага масово тръбната изолация. Където има коляно или някаква част, слага се до нея, реже се и това е масовото. Ето и тук виждате същата ситуация. Тук имаме муфа, ето как изглежда и самата муфа. Когато трябва да правим изолация, е важно да знаем, че трябва да режем изолацията само колкото ни е така между колената. Примерно, масово това, което се прави е, виждате ето как са тръбите, е тази тръбичка колко е, реже се една изолация точно колкото е между отделните фитинги, цепи се изолацията и се слага. И повечето хора е така слагат тръбна изолация на тръбите. И тези две части са оставени да са неизолирани и необлечени. Това някой ще каже, нали, тук няма да изтине тръбата толкова много, няма да причини кой знае какви загуби на топлина. Обаче разликата не е чак толкова в топлината, колкото в движението на тръбите. Затова вие вашите колена задължително трябва да сте ги изолирали, за да може, когато са замазани, те да могат да шават в тази изолация, която имате. И когато имаме ето примерно такава тръба с колена, пускаме си изолацията до под коленото и на коленото от двете страни. Взимаме си едно макетно ножче, примерно виждате готиното ножче Нокс, колко е хубаво сгъваемото. Режем си изолацията до над коляното, където е. Цепим си изолацията по линията, където е направена от производителя. И след това, това което трябва да направим, е да срежем на 45 градуса нашата изолация. Горе-долу на око. Тук, понеже завоя е в същата посока, режем в същата равнина, пак на 45 градуса. И ето ми го парчето изолация. Вече това парче изолация ние можем да го сложим върху тръбата. 5 градуса, изолирате ги хубаво с алуминиево тиксо, което е за изолации. Притискате всяко парченце изолация едно към друго, за да залепне много хубаво, и го облепяте с алуминиево тиксо. Така ще направите супер плътна изолация, едно много дебело кожухче на тръбите. Те няма да имат голо място и ще са изолирани перфектно. Задължително изолирайте тръбите толкова добре, особено когато ще ги замазате в стена, за да може линейното разширение да не скъсява техния живот. И ето така, майстори, когато вие изолирате тръбите на вашите клиенти, със сигурност ще си гарантирате много дълъг живот на тази инсталация. Няма да има напрежение от линейните разширения, което се образува от голи фитинги. Така всичко ще е защитено и клиентите ще имат тръби много дълго време. След като са изолирани така тръбите, първо няма да имате загуба на топла вода, т.е. няма да пускате топлата вода да чакате много време да дойде. Второ, няма да имате в студената вода, топла вода, да трябва да източвате водата много време, докато тя се изтече. Трето, ще удължите живота на вашите тръби. Можете да поръчате вашето сгъваемо макетно ножче на Окс. Още сега от линка в описанието, в дръжката има 3 резервни остриета, общо има 4 към него. С копченце се заключва, сигурно имате катарама за колана или за джоба и няма да го загубите. Супер здраво, защото цялото е метално. Ако искате да научите още тънкости и съвети за полипропиленови тръби, запишете се на нашето безплатно обучение, което е в линка в описанието, за да може да научите супер важни тънкости и ключови моменти при направата на полипропиленови инсталации. Работете много нетрудно, следете на Facebook, Instagram, YouTube и TikTok за още полезни видеа, свързани с ремонти.